Някои казват, че може би се оттегляте, защото проектът е на загуба и сега се измъквате преди да е станало твърде късно. Вижте, господин Сиромахов, не желая да обръщам внимание на подобни лъжи и спекулации. Исторически парк е проспериращ обект от национално значение. Така ли? Всеки ден е посещаван от хора от цял свят. Ето, вчера, например, в парка дойде голяма група японски туристи. Като ги видях, възкликнах: японци! А те, като видяха парка, възкликнаха: японци! Уловихте ли тази брилянтна игра на думи, господин? Впечатлен ли сте, господин? Аз съм потресен. Много се радвам. Не просто потресен съм. Благодаря. Други хора изразяват съмнение, че вашия проект може да последва съдбата на пирамидата Бетъл и да се срине. Господин Сиромахов, мога само да се усмихна на тези небивалици. На Бетъл отдалеч им личеше, че са измамници. Така ли? Разкрих ги още като им видях обявата за коледното партия. И как ги разкрихте? Много лесно, обяснявам. В рекламата си бяха написали: елате на коледното парти на Бетъл с специални гости, устата и шкумбата. Ще си смеете много на шегите им. Как да не са измамници? Как кажете? Сега.